До мен е Ваня Стойчева, нутриционист, с която си говорим за вселената, микробиом. Много интересна тема. Ако сте изпуснали предишните рубрики на Наука за здраве, можете да гледате предишните серии на codehealthplay.bg. Сега си продължаваме темата. Здравейте, Ваня! Здравейте! Миналия път говорихме за как се заражда микробиома и първите фактори при бебето. Раждане, кърмене, кърпички дори, изумителната тема, че наистина вътре имат много алергени, както и да е. Минаваме нататъка. Днес ще си говорим за факторите, които подпомагат нашия микробиом. Нека да започнем от най-големия, може би, храната. Нали така? Така е, да. Може би, които му влияят, защото всъщност могат да подпомагат, могат и да пречат, според зависи какво си избираме. И наистина е огромно... Нека да навлезем, да, в подробности, коя храна е полезна, коя не е толкова, коя пък и чак вредна. Споменахме вече, че различните бактерии обичат различни видове храни, различни фибри. Това, което добрите ни бактерии най-много обичат да ядат, съответно са растителните фибри в цялото им разнообразие. Реално храната на нашите бактерии се нарича още пребиотик. Така популярното понятие, да го внесем и него като термин, защото много често се случва така да има разминаване в понятията, като споменавам така набързо някои конкретни примери за храни, които бактериите ни много обичат. Най-така простичкия и може да изненадваш са варени, студени, охладени картофи. Комбинирани с прас или лук се получава една картофена салата, която е идеалното пребиотично ядене. Ето нещо, което мога да добавя към моя режим. Да. Какво още? Още, ако говорим за конкретни примери, други са земната ябълка, суровия чесън, аспержите. Можем ли тук да кажем, че колкото повече различни зеленчуци ядем, толкова по-разнообразен микробиом ще имаме. Тоест, изяжда гата, тук важи с пълна сила. Да, и не само зеленчуци. Тук си включваме и плодовете, и зърнените храни, и бобовите. Наистина пълното разнообразие. Всичко, от растителна храна. На земята, да. И приема слънчева светлина. Да. Като тук вмъквам една скоба, защото наистина това, което ядем, може да ни помогне да развиваме добри бактерии, може да ни помогне обаче да развиваме и не толкова добри. Един пример набързо, например, когато имаме свръхрастеж на кандида в червата, което е, това е микроорганизъм, който естествено съществува в червата ни, но се нарича още опортунистичен, т.е. когато му се даде възможност, може да разрасне до огромни размери в червата. Това са бактерии, които много обичат, те реално са за вид гъбичка, които много обичат да се хранят с силно сладки храни, много силно сладки храни и рафинирани въглехидрати. И тук прави пак едно допълнение. Когато ние ядем тези храни, бактериите в червата ни всъщност произвеждат ни вещества, които казват на мозъка ни, ето това е много хубаво, искам още. Дай ми още! Ето я зависимостта от захарта, аз така бих го нарекла, защото не знам каква друга дума да измисля. Да, да. И всъщност бактериите в червата ни имат роля думата. В... Да, да. Тоест, когато ни се яде сладко, а как можем да се противопоставим на това? Може би трябва да си кажем, добре, спирам сладкото, въпреки че ми се яде, ще сменя с други плодове, зеленчуци, докато не намалее тази кандида, или? Да, аз между другото, буквално личен пример съм си правила и при много хора съм го виждала, как когато се намали
първо се изключат всички продукти, които имат добавена захар. Mm-hmm. Второ се изключат тези силно рафинирани въглехидрати, които всички много сме свикнали да ядем. И се премине на плодове, които са не толкова силно сладки. В рамките на месец до месец и половина това истерично желание е буквално непреодолимо при някои хора за сладко намалява. Аз съм една от тези. Приключих с моето непреодолимо сладко зъбче, както го наричат. Така че и аз знам, всъщност нашия микроорганизъм, той ни казва яш, яш, яш от това. И в зависимост дали го слушаме или не, можем да постигнем един баланс или пък не. На моменти слушането или не може да е трудно наистина, защото буквално ни влияе на мозъка, на емоционалното състояние. Тогава може да има нужда от малко допълнителна помощ, да, освен чрез хранене. То буквално си е като зависимост. Да, да. Наистина непреодолимо. Да, знам, знам, знам. Връзката мозък-черва. Често се случва, нали, като кажем, като си гладен, нали, кажеш, леле, боли ме главата, и обратното, като сме изнервени, имаме много работа, ни се е свил стомаха. Така че точно тази връзка, червата ни го говорят. Да, да, буквално. Ами, бактериите ни в крайна сметка правят много неща за нас. И имат право да имат думата спрямо това какво се храним. Въпросът е какви си ги отглеждаме в червата. Добре, значи казахме растения от всякакъв вид, всичко, което расте и има слънчева светлина. Какво да избягваме? Ето казахме захарта, силно рафинираните въглехидрати, като бяло брашно и така нататък. Какво, за какво още трябва да внимаваме? От гледна точка на храна, много голямото количество животински продукт също реално по-скоро би пречил. Сирена, въпреки че има месо. Сирена, месо, да. Млечни да. И месо. Mm-hmm. Яйца включваме в това нещо. Не казвам да се изключват изцяло, въпреки че има и такива системи, но много голямото количество при нас в момента количеството е по-скоро полза на млечни месо, нали, на животински продукт, отколкото на растителната храна. Те по какъв начин влияят на нашия микробиом? Ами, реално... В тях няма фибри, нека така да кажем. В тях няма фибри, да, така е, в тях няма фибри. И има видове бактерии, които обичат такъв вид храна. Но те не са добри. Има си различни качества. Да. Добре, да минем към... Още само, понеже говорим за храната, но да, има и няколко други неща, които много силно влияят на бактериите в червата, които не ги отчитаме, като съня, стреса. Приема на антибиотици го говорихме. Да. Споменахме го. Токсини въобще от околната среда също променят състава. Въпреки че на мен ми се иска малко повече да обърнем наистина внимание на това, антибиотиците колко наистина могат опустошителни да бъдат. Защото ето да, съня, то е ясен. 7 до 9 часа на вечер, нали така? Както ние, така и нашия микробиом има нужда от сън. Но антибиотиците, спорт. Спортът също, това е абсолютно здраве, нали така? Повече кръв, въобще какво си говорим? Няма човек, който да каже спорта е лош, не спортувайте. Но антибиотиците, много ми се иска да повдигнем една удивителна в тази посока и да кажем всъщност на родителите, че наистина трябва да внимават с антибиотиците, защото има случаи, в които не може да се възстанови организма след това. Така ли е? Антибиотиците като цяло не са някакъв невероятен враг, но трябва да се приемат с мисъл. Когато е нужно, честно казано, това е за мен е нормално следствие. Първо, антибиотиците вируси не убиват. Убиват само бактерии. При вирусна инфекция антибиотици не приемаме. Логично е, когато има някаква инфекция, която продължава в организма, тялото не може да се пребори само, да се направи изследване, да се вземе секрет, да се провери каква е тази бактерия, има ли изобщо бактерия, каква е бактерията и
антибиограмата на какви антибиотици е чувствителна, за да се даде антибиотик, който конкретен, е смислен, за да изчисти бактерията. Да. Това за мен е правилна последователност, когато се използват антибиотици, защото когато се използват безконтролно и без смисъл, реално се има опасност да се произведат бактерии, които стават абсолютно неподатливи. И това е факт. Започва много да се говори за това нещо. Буквално можем да си докараме бактерии, които, с които няма с какво да убием, и елементарни операции да станат опасни. Ще продължим темата следващата неделя. Гледайте ни, останете с нас.